Здравейте хора, това ще е един от епизодите. Тук пак сме с моят приятел Дек. Много го няма за рама. Той даже вече сигурно не влиза. Затова може да го махнем от реса. Но може, все още не е сигурно. Много повече клоним към това да го махнем от реса. Да, защото не влиза. Аз отново имам в лай. Окей, аз ще оставям един чифт брони на... Човек, още малко ще има евент. Още двама човека майче трябва. Абе, аз събрах 2 стака и 28 дърво. Сега ще направим честове. Нали знаеш, че евентът е много важен? Да. Сега справя още честове. Окей, аз съм на Warp Events. Това майче ще е бъгнато май. Майде. Да, това си... този евент е хубав, защото на някои от евентите в сървърите, ако например да се сложи честовете много високо, хората могат да скочат и да отворят честа. Ето ги тук, трите честа. Да знаеш, взимаш айтеми, бак и така. Къде направи ти чест? Аз не можах да видя. Вънка. Сега за известно време там ще се сетна холма. Къде? Евент? Не, вънка. Добре. Ами тук колко холмове можеш да седнеш? Ама не, защото пак нали е до къщата. Ето така ще са. Даже още малко високи, но така няма да можем да отваряме често. И аз си го сетнах холма. Ето тук така ще има. Ето така. Да, мен веднага ме пуска при честовете, това е добре. Да, аз точно до тях ще седна холма. 19 души сме, човек. Значи... сега с на евента сигурно няма да снимам клип. Що? Не, или сега спра клипа и за евента да го направя по-голям. Ами, ако искаш, да, по-добре да го спреме, защото след това на евента да могат да гледат хората какъв е евента. Да, чао.